Неправителствени организации влизат в ролята на учители. Инициатори на по-различните обучения по пътна безопасност са сдружение СОС ПТП и клуб Безопасни улици. Част от обучителната забава станаха третокласниците от столичното среднообразователно 105-то училище Атанас Далчев. В момента имаме много проблеми, които трябва да разрешим. Липсва култура на движение по пътищата, много недисциплинирани водачи, неспазване на правила и от тук се случват и всички тези инциденти. Ние насочваме усилията си именно към дечицата, за да можем в един по-дългосрочен план да имаме резултати и едни по-дисциплинирани участници в движението. Винаги се стараем обученията, които провеждаме, да минат под формата на дискусия, децата активно да участват в самото обучение, а презентациите, които представяме, да са цветни, пъстри и с достатъчно достъпна информация. Любознателните мълчугани без притеснение отговаряха правилно на всички зададени им въпроси, за което, разбира се, биваха поощрявани с награди. Много беше интересна. Така научихме много повече за пътните знаци. Много ми беше интересна. Какво ново научи? И за регулировката, и за онзи жълтия правоъгълен във формата на ром знак, че имаме предимство. Научихме много неща и когато ремиговчика дигна ръката, ние трябва да спреме. Да, когато беше много интересно и искаме пак. Черната статистика сочи, че до 20 ноември тази година 610 българи са загубили живота си по пътищата на страната ни. За миналата 2014 година общо 317 деца са пострадали при пътно-транспортни происшествия, а 17 са загинали. Организаторите от сдружение СОС ПТП и клуб Безопасни улици имат за цел именно превенцията и да информират и запознават най-малките участници в движението с техните задължения и как да се предпазват на пътя.